Сега идеята е на Фондация Достойни Българи с шеф Илия Георгиев. Направила няколко паметника на достойни българи. Сега негова инициативата, неговата фондация обяви конкурс. И аз разбрах за този конкурс, участвах в него и го спечелих. Имаше около 10 представители, мои колеги. И мен ми избраха. Сега. След това обаче започва идилията в преносен смисъл. Дойде COVID. Това беше 19 година, края на 19 година. След това дойде, когато трябваше минаваме комисии, градски и така нататък. Беше COVID времето, което блокира абсолютно всичко. Защото да се направи един такъв паметник изисква разрешения за място, за, от архитекти, от комисии, художествени, други вече градски и така нататък, за да се вземе това решение. И това нещо не може да стане. Една година COVID, две години COVID, три години събрахме една комисия, втора комисия. Нещата леко по леко станах след 4 години. Обаче възникна друг проблем. Финансирането трябваше да бъде от името на българския народ, а не от някой. И тук вече дойдох осложнение, защото трябваше да се направи фонд, сметка, набирателна, и вече да се хванат едни инициативи, но се оказа, че той вече малко болен, шефа на комисията, нещата малко се развиха така и не може да организира това събиране. Сега в момента има някакво движение по набиране на средства. В момента. Не знам до къде са стигнали. Но междувременно това аз работих много върху портрета на... Значи имам някъде около 6-7 глави направих. Защото това е портрет на фигури. Портрет е много важен. Значи тук не ставаше въпрос да се направи някаква модерен поглед. Тук исках аз да бъда абсолютно консервативен по отношение на третирането. Имах опит от Франция. 2 години съм гледал Лувъра и съм виждал такива автори, такива неща, че просто не можеше да постъпя по друг начин, освен да избера барок. Цялата обстановка там е барокова. Лампите, уров нос, времето, в което той е живял. Един барок, късен барок. И третирането на тази фигура не е нищо повече от един барок и портрет. Какво трябва да се направи, за да стане този паметник най-накрая действителност? Значи, най-накрая действителност, за да стане. Аз понеже нямам време да се мотая, знаете, че имам болест някаква, която не знам кога ще, как ще завърши. И аз ще го започна на моя сметка и с помощ на кмета и обществеността в Лозен. Ще ми помогнат и телето трябва да ми е малко по-голямо, по-високо. Ще имам съдействие от тях. Някои неща физически и така нататък също ще могат да ми помогнат. И аз ще го направя от мене, без да чакам моя хонорар. Просто за да започне това нещо. И ще бъде жалко, ако другите хора не направят подобен жест. Защото тук има разходи. По бронз, по фигура, по леене, по всичко това нещо струва пари. И не чак толкова, защото е тези работи, които съм ги правил, не искам да казвам за какви пари съм ги правил. Но все пак това е нещо, което ще бъде работата на живота ми. Аз съм реализирал много неща във Франция. Не съм имал такива трудности, повярвайте.
Дай. Тук все пак това е значителна фигура. И е на мястото. Това е Борисовата градина. Не може да има един паметник. Като в гробищата. И пак ви казвам, това не е паметник в традиционалния смисъл. Това е просто фигура за парк. Съвсем непретенциозна, не налагаща се отдалече, интимна фигура, която просто ще говори тихо. Не искам фигурата да говори силно, искам да говори тихо и да казва много. Това е основната ми идея.